Хайде сега да видим каква е ситуацията. Да не изпуснем телефончето. Пази се. Давай. Скъса се въжето си. Скъса ли го? Чакай. Чакай да си включим хъбовете на пълно. Как ще ги включи, тате? Защо как се включи хъбовете? Тате, как се включи хъбовете? Това коловоз голем бе, бац. Това коловоз, а виж къде е. Това коловоз е такъв. Я да видим Пепчика. Ама мани се тук, бе, че видиш ти. Я пробвам, назад ще пробвам. Ако не, ще търсим колана моя. Ако не ще. Той колана е тук. Ама ще го, ще го стеглям отвътре. Карва, чакай да пробвам. Ако не, Карче от тук да извади чанта колана. Ще. Ако се скъса? А, моя не може да се скъса. Така. Много е дебел. Здрави се. Дай колана. Промене отпред мини да ме дръпнеш, бац. Чуваш ли? Папи, представи се. Хорче, стига бе, мама. Няма мравки. Да, бе. Стига бе. Чакай, че тази не може. Не си тази. Рънтерът е глини сам. Не може си тази. Вот так вот, да? А ты обрати обратно, Мариана е лев. Аз има лев. Thank you.
Чак, чак. Стана интересно. Кати се. Виж как ще ни, ще ни ухвърлят яко. Е, затова ти ме пазиш, нали? То ще хвърля назад, не мога да се хвърля. Браво! Снимахте ли? Браво! Да! Айде! Как се чувствате в шейната? Добре! Радваме се! Да! Е, до Смолян! Другия път до Смолян! Колко кюренца отзад? Това е другата страна и са не има стигне, така ли? Отдолу под губата. Трябваше го само да не го цапа. Под губата, под губата. Нямаш избор да не го цапа. Нас пуха ли ще го сме? Това като за дозареждане на самолет във въздуха, да, бе. Да. Airjack, бе. Ама къде ще го закачи? Пъха се в кюнеца, в азпуха. Това е спуха. Да, и от изгорелите газове се надува. А, така сме гледали по телевизията. Снимаш ли? Снимаш? Ама трябваше да го подпреме с чинеца. Това е наръчна, бе? Ма не виждам! Но аз тук бе. Това ли ти дигам? Още, още. Давай, давай, давай. Дигай, ама давай. Малко е, криво ми се това. Не знаме как. Дигай, бе, човек. Ами вдигам, вдигам. Не, Мариане, стой! Стой! Накриво е, спадни. По принцип, не си го сложил, той е цилиндрично. Право да го сложиш. Не си го сложил право. Ту, ма мириши, бе. Това едно цигеле да подиша.
Просто горнището го дръпни навънка, защото той се посуква, разбираш. Горе го дръпни навънка. Или ако искаш малко му вкарай въздух, Румене, ходи го намести. Джек. Трябва помощ, някой да се или да тук или не отдаде на това. Кажи му на Румен къде да пусне. Надуй малко Мариана и той Румен ще го дръпне да изправи. Румен е право ли? А там не го виждам. Еми, аз не го виждам. Право е! Не, пак бега. Колко трябва да бъде това, бе, бе? Какво? Никой не знае. Тя дигнем дулата, бе. Да, но... Ой, може още доста. Добре, да. Това е правилно. Дига. Не, не, дига. Не, не, за вдигане дига, задницата е по-легка, дига нея. Не, не, дигна. Нима и трябва там отпред тега ворега. Не, бе, дигна се, бе, точно започваш да се дига. Ма аз ви казах, елата у равното, защото тук около вас, братче. И нищо не е. Тя повече няма къде да се разпора. Само дайте извадим крик и запръща. А, си удари главата. Да, в стъклото страни. Не, първо ви стана задник, сега викам, че е изключи предното, да, маре, то опесък. Леко. Само ще ни видим сега. Вземи направи една личева опору, пляси се вътре и стане прави. Тони, взимай фотото да снимаш. А клипче, клипче? Това беше Nissan тегли фронтера. Да, ще я върна малко назад. Да, да, да. Ето болт. Айде, ръмба, дърпай! Да, няма да го прибираме въжето. Изчакай да минат малко напред, че да може да излезеш. Е, той знае. Да, ще ги... Ето ще го крачи.